28 години, скъпи приятели. Откакто сигурен съм много от вас, или хайде, ако сте малки като мен и не сте имали щастието да преживеете съзнателно лудото американско лято, то поне вашите родители, сигурен съм, са излизали по улиците, отваряли са прозорците нощем, за да чуят щастливите викове на тълпата отвън, клаксоните, песните. Само 28 години, откакто България бе четвърта в света на футболната карта, страната ни е сред футболните джуджета. И ако мислите, че подобно твърдение е преувеличено и така прекалено общо, след малко ще ви го докажа с факти, колкото и да не ми се иска. И да изясним някои неща още в началото. Ако мислите, че в това видео ще чуете думата оставка 20 пъти, че аз отчаяно ще призовавам за такава, то този клип не е за вас. Ако мислите, че в това видео ще взема отношение по противоборството Михайлов-Бербатов, то не е за вас. И ако мислите, че ще ви кажа обичайните неща, които бихте открили в 9 от 10 медии като критика и ще започна ей така на воля и просташки да плюя по футболисти, селекционери и ръководители, то това видео не е за вас. Ще ви кажа моята истина за състоянието, за батака в националния отбор. Гледната точка на един вечен оптимист по отношение на националния отбор по футбол. Само че дори на мен ми се изчерпяха доводите за оптимизъм. Аз съм един фен, който адски завижда на всички, които са преживели емоциите на САЩ 9-4. Завиждам, защото за мен, моето поколение и всички останали след него, такава неповторима емоция към момента изглежда дори меко казано като научно-фантастичен филм. И ми е доста болно. Ако искате, останете с нас на Board the Game. Здравейте, вие гледате канала Board the Game, аз съм Ники. От доста дълго време си бях казал, че не искам повече да имам нищо общо с българския футбол. Имам си своите причини, не ми харесват много неща, които се случват в него, и в национален отбор, дори и на клубно ниво, но този път няма как да подмина всичко, което се случи в последните дни. Няма как да подмина това, което се случи в мачовете с Грузия и Гибралтар, с тези колоси. Просто няма как да не ви кажа какво мисля аз и какво ми се иска да виждам. Това видео няма да ви кажа какво не се получава, и тук няма да говоря за тактика дори, но няма да ви кажа какво не се получава по отношение на националния отбор на БФС. Ще ви кажа какво искам да видя, но ще го направя след малко във втората част. В първата се чудех как да започна, как се започва такова видео. Правя го 12 часа след един на един с Гибралтар. Националния отбор на колко? 3-4 години имат ли? Как се започва такова видео? Какво да ви кажа в началото? Да ви говоря за резултати тук. Извадих една цяла дъска с провали в последните 18 години след Европейското през 2004-та. Да ги казвам, че футболистите не са играли достатъчно мъжки. И аз не знам. Но ще си позволя пак няколко коментарни изречения в самото начало. Хем не искам видеото да бъде дълго, ама как при такава ситуация да не бъде дълго? Когато човек има какво да каже и го изживява болезнено. Защо болезнено? Ще кажете, какво ти пука за тия те колко години едно и също, все гледаме провали, какво толкова ти пука? Ами да, аз съм един от всичките, защото знам, че има и много такива сред вас, които гледат видеото, които 100 пъти си казвали, аз тия повече няма да ги гледам в последните 15 години. Всеки път уж се отричаме от тях. Не ги гледаме. Дойде следващият мач на националния отбор, следващите 2-3 мача. Няма да ги гледам, обаче, абе, ще отворя телефончето да видя поне повиканите, състава, какво е направил треньора, още ли е същия, че те ги сменят през 1-2 години, пък и това дори е голям период. Като дойде матча, бе, аз няма да го гледам, обаче ако съм си вкъщи така или ако сме на заведение, бе, ако там някъде е на телевизора, ще поглеждам резултата, а тук една атака направихме, добре. Абе, все нещо ни гложди да се интересуваме, да търсиме тая малка надеждица, лека светлинка, че нещо ще се случи, че ще видим нещо градивно. Че нещата ще се развива, ще започнем дори от дъното. Окей, ние сме на дъното, стига с тия юти, писна ми да слушам и за тях. Ясно, че сме на дъното от много години. Имахме 1-2 проблясъка при Любо Пенев, при Петър Хупчев и до там. Всичко друго е катастрофа. То дори срам, позори, катастрофа, сложил съм ги и така тук да си запълня пространство, да не изглежда гола. Ма те дори това са бедни думи като значение и стойност спрямо това, което виждаме от националния отбор. И за да ме разбере някой погрешно, всички сме виновни, но за това ще ви кажа след малко. По-афектиран съм, рядко правя такива видеа, исках да изчакам тук 12 часа, за да ми улекне, обаче те нещата се трупат с години и няма как в случая да съм спокоен. Та така, не, ние все продължаваме да си вярваме. И аз съм сред тия вечните оптимисти от 20 години.
След европейското 2004-та, помня като се класирахме, как съм тичал из вкъщи. По един дълъг коридор имахме и аз търчах като див, че се класирам. Защото бях чел, нали, тогава 10 години, САЩ 9-4, супер грандиозно, айде пак. Да, бе, те по-останаха 15 години, 20 години, но и за това спомен ще поговоря малко по-натам във видеото. Дали ни пречи или ни помага вече, защото и тая гледна точка има. И след това започнахме, нали, ние вече по на надолнището там да си вървиме като национален отбор. И аз след всяка загуба, след всеки смотан матч, аз бях сред моите приятели познат човек, който ви казва, ама сега ще се оправят нещата, сега то следващия матч. Сега тук, подмладяване, 16-то поред, сега ще се оправят нещата. Обаче то нещата продължаваха да стават все по-зле. И на мене ми се подиграваха дори, че съм вечен оптимист, който се вярва, че нещо ще се случи с този национален отбор. И то нищо не се случва. И дори до ден днешен, аз пак съм оптимист. Да, аз не съм ли човека, който миналото лято ли беше след мача с Франция, когато направих видео на този канал, дори тогава нямах много време, но реших да го направя, че градиме новия си стил, защита, тук едни магнити ви показвах, движи ги нагоре, надолу, наляво, наясно, по диагонали, на какви ли не посоки. Да ви кажа, че ние градиме стила си от защитата, къде имаме класа, какво ще направи Ясен Петров, каква е целта. И аз тук едни лукуми разтягам, философии. Уж за да намериме нещо, за което да се хванеме всички заедно, да подкрепиме този отбор и нещо да се случи. Еми, как да не ми е обидно, как да не ми е болезнено, като дори не виждам мъжка игра понякога. Елементарни тактически решки, какво ли още не, но ви казах, за тактика няма да ви говоря. Болезнено ми е и да, връщам се на това. Всички сме виновни. Ръководство на БФС, футболисти, всички селекционери, които са минали. Ние медиите, защото аз също съм част от медиите. И може аз да не се считам за основния виновник, но всички заедно под общ знаменател в медиите сме виновни, защото и като журналистика, къде сте видяли някаква агресивна или силна критика срещу националния отбор, срещу БФС и така нататък в последните години. Дребни заяждания, вадят се компромат и така нататък. Не искам изобщо да влизам в тази битка, която в момента се води между някакви хора, всеки от черния, другия и така нататък. Това са водещи футболни фигури в историята на България. Не говорим за последните 20 или 30 години. Не само героите от САЩ 94, не трите коня прословутите. Това са водещи фигури в български футбол в цялата му история. Тия хора се джавкат, бият се, ще се избият буквално. Вместо тия хора да са примера, да са водещите и за сегашните футболисти. Пак дори и за нас, айде като журналисти и като фенове, защото ние сме такива и много пъти ви го казвам. Ние може да сме журналисти, ама и ние сме фенове. Особено на националния отбор. И всички сме виновни. Пак дори и феновете. И аз пак съм част от тях. Виновни сме. Защото мислите, че на някой и в българския футболен съюз, и като селекционер, много му пука за някакви мнения по социални мрежи, тем подобни и така нататък. Никой не му... Няма да казвам... На никой не му пука. Ей, това е истината. Защото преди 6-7 години поне имаше хора на стадиона, ходеха на някакви домакински мачове, освиркваха, викаха оставки и така нататък. Сега то пак се случи, нали, 2 на 5 с Грузия, ясно. Може би сега пък това с оставката за Ясен Петров не беше най-правилен вариант, както мнозина казват. И аз също подкрепям, че май нямаше значение дали той ще се подаде или не. Тя баташтината е ясна, не разборите се виждат от всякъде. Но всеки е виновен. И докато не го разберем, че всеки има вина и че всеки може да направи нещо, няма как да се измъкнем от тук. И разбира се, тези, които имат най-много власт, могат да направят най-много. А ние като фенове можем да подкрепяме и можем да го правим бурно, както се е случвало, дори като бях още лапетия. Там 98-ма световно, 2004-та европейско. Толкова с коментарите за чина за началото на видеото. То стана супер дълго, така или иначе. Аз тук, докато се разхождам пред дъската, вече сте видяли най-вероятно много от нещата, които съм написал. Но сега започвам с фактите. И тук не искам да съм прекалено обширен. Реших вчера след равенството, седях до 2 през нощта, да извадя през последните 18 години, започвайки от 2004-та след европейското, дори тук сложих и 0 на 5 от Швеция на европейското в Португалия, защото това си достатъчно разгромен и срамен резултат, нищо че от Швеция, защото онзи отбор можеше да направи много повече. Тогава като състояние, като възможности, особено гледайки спрямо настоящия. Нали така? От тогава насам за 18 години съм извадил 24 мача и понеже ще кажете, че се вглеждам в черното, в тъмното и съм черноглед, не. След малко, само че като изтрия дъската, ще ви покажа положителните резултати срещу големи европейски колоси. Италия, Холандия, Португалия и така нататък. Направи си труда и това да извадя. Само че там мачовете са много по-малко. Затова след малко. 24 мача, които съм кръстил провали. Ще мина през всеки един от тях, защото
Ние често имаме склонността и като фенове на футбола, предвид, че сме заляти от мачове, много път съм ви казал за това, имаме склонността, ами да бе, помниме тия последните 2-3-5 провала, преди 2-3 години, ама преди 10 не помниме какво е. А тъй като много хора говорят БФС ръководството, то се смени 2005-та ви припомням. Тоест преди 17 години. Тук има една година, в която резултатите са при старото ръководство и при покойния Иван Славков, когато той бе начело на футболния съюз. Та така де, хайде да минем през всички тях. Окей, ще започнем от най-скорошните. Тези са ясни. Един на един с Гибралтар, 2-5 от Грузия. Отбелязал съм някъде, надявам, че се вижда с зеленичко гостуванията. Че то домакинствата е далеч по-срамно, като разбира се не биеме и падаме от безумни отбори. И сега само ви показвам, преди да съм минал през всички мачове. Гибралтар, чакайте да си намеря сега. Косово, 2-3, 2019. Люксембург, 2017, 1-1. Малта, нали всички помниме Малта 2014, 1-1, а ако не помните и другата Малта, тя е 2005, 1-1. Изборих ли? Май тук само Лихтенщайн и Сан Марино липсват. И Андора. Като от тия миньоните. Те отскоро нали излиза новата част на миньоните. Миньоните в европейския футбол на национално ниво. Е ние срещу 50-60% от тях вече си имаме и загуби и равенства. Не сме ли сред футболните джуджета? Сме. Но пак поне има някакъв потенциал, може да се измъкнем. Ама някой трябва да иска да го направи. Катар 1-2. Всичко това е 2022 година. Ще видите как в последните години резултатите набъбват тези сериозните гръмки издънки. Литва 1-3. Литва. А между другото, тук не съм поставил и матч с Естония. Ма след малко ще го напиша. Той нали, не присъства официално вече в статистиката. 2020-та. Финландия 2 загуби. Пак, нали, скьори ли бяха там? Какви? 1-2 и 0-2. Беларус 0-1, домакинска загуба 2020. Тук присъстват и контроли. Ма то и в контроли срещу слаби отбори си е достатъчно срамно да не биеш. 2019-та, 0-6 от Англия. Нищо, че Англия. 0-6. Окей, домакинска загуба. 2-3 с Косово. Окей, както каже един бивш селекционер. Окей. Люксембург 1-1 2017. 2016-та, Кирин Къп. 2-7 от Япония. Някой спомня ли си? 7 парцала от самураите. И 4 от Дания, 0-4. Това са два поредни мача. Гол разлика 2-11. От тук нататък, виждате, тук ги бях разбил по години, за да ми стигне мястото. 2015-та, Турция, 0-4 като гост. 2014-та, Малта 1-1. 2013-та, 1-2 от Армения. Тук малко ми се зацапа лато, ма няма значение. 1-2 като гост от Армения, много добре спомням и този мач. 2010-та, Черна гора, 0-1. Тогава Черна гора едва прохождаше като национален отбор. 2009-та Кипър, 1-4 като гост. И тоя мач си го спомним отлично. 2008-та Сърбия, 1-6. Пак разгромна загуба. Някой помни ли? 1-6, защото се връщаме вече в първата декада на века. И вижте какви резултати, ако някой е забравил. Или ако някой изобщо не ги е отразил и, да кажем, тинейджери тогава не ги е гледал тия мачове. 1-5 от Шотландия, 2006-та година. Като тук това са първите години след Евро 2004-та. И стигаме до квалификациите за световно първенство, когато всички се надявахме, че айде пак нали там сред най-добрите. Малта 1-1, 2 пъти 0-3 от Швеция 2005 година. Всичко това е в тези световни квалификации. 2004-та Азербайджан 0-0, ако не се дължи това е матч някъде след европейското. И ви казах, позволих си да включи 0-5 от Швеция на европейското, макар и айде тази загуба да не влиза точно в провалите, за които ви говоря. Малко ли е това? Само Грузия и Гибралтар ли са? Или забравяме един куп неща? 24 мача. Да, дъното. Не, както много казват, не дъното, по-дъното. 2022 година. 28 години. Това е един скромен човешки живот. Аз съм с 3 години повече от тия 28. И за това време ние сме от четвърти ощетени там, нали, знаеме, от съдята, за малко на финалта, световни шампиони сме щели да станеме. Казвам щели, защото аз съм гледал само записи. И така съм преживял по някакъв начин бегло. Това, което се е случило през 94-та. От четвърти ние сега сме на дъното и скоро ще си играем с Сан Марино и Андора и дори не можем да знаем и да сме сигурни, че ще ги побеждаваме. Какво повече си иска? И сега ще изтрия дъската, говоря жаргонно, много рядко го правя, мразя да го правя, свикнал съм и от телевизия и в живота си да говоря по-внимателно, да не използвам такъв жаргон, особено пред хора и хора, които не познавам. Обаче в случая мисля го, разбира се, темата го изисква. И когато човек е бесен, не може да мисли за това точно кое говори и коя дума как ще я постави. И не искам да го правя този път. Трия дъската ще ви покажа добрите резултати за последните 18 години. Да видим каква е съпоставката. Да не кажете, че нали, не може само провалите. Защото и на Board Game, целта на този канал, откакто го направихме, е да ви показвам все пак нещо позитивно. Не само да хейтваме и да критикуваме. Ма това не е хейт,
Това е реалността. Първоначалната ми идея беше да събера както негативните, така и малкото, макар позитивни резултати, наведнъж на дъската. Но видяхте колко много са онези мачове и нямаше как просто да събера и уж по-добрите моменти на националния отбор в последните 18 години. И за да не увъртам повече, и забравих там да си напиша преди малко за Естония. Ей, тук съм оставил Естония. Доказано уредения матч, който си остава черно, ама катранено черно петно в историята на българския футбол. Ама за това не се говори много, нали, и не често. Що? За какво? Няма нужда, ние нали сме големите бълъци. Ей, това забравих да ви кажа преди малко. Че ние се си подкрепяме и се надеждата я има. Уж се отказваме, ма се с надежда и накрая, какви сме ние? Бълъци. Ей, такива сме. Щото все сме излъгани. А излъганите постоянно какви са? Бълъци. Извинете ме. Успехите. 2021. Тук равенства с Италия колкото искате. Италианците ни мразят. Един на един. Спърхме ги за световното като европейски шампиони. Супер, грандиозен успех. Браво, ние какво печелиме от това? Матч с Гибралтар. 2017, много добре. Бихме Холандия 2-0 вкъщи и Швеция 3-2. Това си е фантастично розов период в последните 18 години за националния отбор. 2016, контрола с Португалия 1-0 като гост. 2015, Италия 2-2. Нали? Равенства с Италия. Още едно 2-2 през 2012. И къде беше? Да, 2008, тук веднага отдолу 0-0 с Италия. 2012 биеме Холандия като гост 2-1. Да ви кажа, този мач в главата ми е сега бил преди 5 години, той е преди 10, което показва колко малко са ни смислените резултати срещу, говориме, много силни отбори. Не съм вадил резултати победи срещу Словения, Словакия, Албания и тем подобни. Нали? Тия, дето уж са от нашата черга, ама те нашата черга отдавна е на химическо чистене там при автомивката за миене, докато другите черги са лъснати, купени са нови и са далеч по-напред от нас. И какво остана? 2006 година Холандия 1-1 и 2005 Мексико 3-0, мач, който си играе в Хюстън, доколкото си спомня, пак контрола. Тоест, за 18 години ние имаме 10 мача, които можем да наречем като много добри резултати срещу големи отбори, тъй като и Мексико си е такъв. В тия 10 мача имаме 5 победи, 3 от тях обаче са в контроли, което все пак ги омаловажава. Тъй като победите в контроли могат да се омаловажат, ама не и загубите срещу малумни отбори. С извинение, нали, и с огромно уважение към всички, които работят за футбола по целия свят, тъй като си го обичаме. Това е за 18 години. И за 18 години си направих труда и съм извадил 162 мача изиграл на националния отбор, без да броим Естония. Постигнали сме фантастичните 56 победи. Превъзходния показател от 34,5%. Съмнявате ли се, че загубите са повече? 63 загуби при 38,8%. И ако този процент не ви изглежда достатъчно ужасен, то тогава съм ви написал, че имаме 106 мача без победа. От тея 52 имаме 106 мача, от тея 162 мача имаме 106 без победа. 65,4% неспечелени мачове. Тоест, това е Х2, нали? Или там победа за съперник или равенство. 5 победи от 2018 година сам. Затова и как, че напоследък нещата, и то мисля, че всички го знаят, са безумен ужас. Кошмарен, смразяващ ужас. И 12 селекционера са сменени от 2004 година сам. Нямаше къде да ги изпиша. Не искам да губя още време да трия пак дъската и да пиша, затова ще ви ги прочета. Ей, тук са ми записките. Треньори, селекционери в случая, 12 човека. Христо Стоичков, Станимир Стоилов на два пъти. Един път, ако не се лъжа, беше времен. Легендата Димитър Пенев беше използван още веднъж. Там за кратко, за такова, айде и него да го махнем. Пламен Марков се върна към 2010-та някъде, след като 2004-та класира отбор на Европейско. Лотър Матеус, а па той го съсипахме още с кацането на летище София. Веднага, в личния му живот, разводи, жени, алкохол, какво ли не. Извадихме му всички черни ризи, никой не се интересува, че този човек какво може тактически, стратегически, кой го интересува. Разцепихме го. Затова и казвам, че и медиите, без значение жълти или не, сме виновни. Лотър Матеус, окей. Михаил Мадански, Любослав Пенев, Ивайло Петев, Петър Хурчев, Красимир Балъков, Георгий Дърмеджиев, Ясен Петров е последния. 12 човека. Мисля, че дори има още тук там е една-две смени, така че те смените са повече от 12. 12 селекционера за 18 години. Знаете, че един селекционер на година има колко? 10 мача. Нещо подобно. Е така, като салфетки в нощно заведение. Ма нощни заведения, това е нещо обичайно за българските футболисти. Обичаме да купонясваме, да щуреме след всяка малка победа. Обаче, иначе загубите, такова е, те ще минат, хората ще забравят. Еми не, затова аз правя това видео, защото не забравяме и ми омръзна. Това е сухата статистика. Ако тя не е красноречива за вас, не знам какво друго. И сега следват малко коментарни изречения, за да продължа аз да си без нея тук пред вас и да ви кажа какво аджеба искам аз да видя като промяна в менталитет, в поведение на ръководители, на футболисти и тем подобни. Ей, това са.
56 победи и от тия 56 победи за 18 години, сами може да проверите колко от тях, вече ви показах се срещу смислени отбори, но колко от тях са пак срещу някакви малки отборчета, които поне тогава биехме, така че това не е толкова зле. Стига толкова статистика. Първа точка. Общо 6 са. Минавам бързо през тях. Ключови думи. Морал. Възпитание. Човещина. Уважение. Към хората. Към всички, които гледат националния отбор. Които ходят на мачове, отделят пари и така нататък. Като всички тези думички важат най-вече за хората, които работят в Българския футболен съюз. Още тук, преди да съм забравил, аз мислех и подточки да си напиша. Мисля, че така съм се разправил, че няма да забравя нищо. Искам да питам тези от вас, които случайно гледат видеото и са на възраст, че са преживели съзнателно САЩ 94 и хора като Борислав Михайлов, Данчо Лечков, Емо Костадинов и всички останали, няма да ги изброявам, са герои от тогава в техните очи. През последните 30 години, или айде откакто са през 2005-та начало на БФС, за последните близо 20 години те останаха ли герои в вашите очи? Все още ли са такива? Как се промени виждането ви за тях? Считате ли ги още за онези колоси, които биха Германия, Мексико, Аржентина и за малко не биха Италия, не играха финал на световно първенство? Същите ли са като реноме за вас? Интересно ми е, питам ви напълно сериозно, а не е иронично. Просто ми е любопитно, тъй като за мен те като на книга, изчитайки всичко за тях, за геройските подвизи, те за мен бяха герои. Докато сега не гледам на тях по същия начин, признавам си го. Наистина си го признавам. И ви казвам, за мен тук не е водеща думата оставка. Всеки вика оставка, оставка. Ма то какво става с една оставка? Ще дойде следващия. То като не е работено, да кажем, правилно или читаво 20 години, как следващия за една или две години всичко ще го прави? Не става така. На мен това, което ми липсва през всичките години, това, което нека си признаем, най-много дразни привържени кафе на човека, който гледа, е липсата на признание, когато си сбъркал в нещо. Тъй като е най-моралното нещо, когато си угафил, да излезеш и да кажеш, пичове, аз греших. Нещо не става. Ние сме много зле. Вие го виждате, ние го виждаме и трябва да направим нещо. А не последните 10 години след всяка безумна загуба или равенство или каквото и да се излизат и едни къде банални, къде по-острумни така и абстрактни обяснения получаваме и все те са безумни. Нямат връзка с реалността. Затова морално е, след като допуснем някаква катастрофална загуба, не си тръгнеш на почивката, например, а да излезеш и да кажеш, много сме зле. Ама наистина сме много зле. Не знаем какво правим, смееме селекционери. Излизаш и даваш пълна яснота на хората. Правиш конгреси вече на всеки 5 месеца. Даваш пресконференция, казваш, хора, ние правим това, това и това, ама детайлно. Така сме избрали селекционера, затова решихме да го сменим. Абсолютно всичко казваш на хората, защото хората са тия, които трябва да ти повярват, да ти гласуват някакво доверие. Ти няма как да им го спечелиш, ако криеш някакви неща от тях, защото видимо е така. Излез и обясни на абсолютно всички какво се случва, за да може някой все пак да си каже, ей, тия поне разбират, че нещата наистина не са окей. Не само ние го виждаме, ама и те, и може би ще направят нещо. Няма такъв морал. За мен това е морал, а не просто да си хвърлиш едната оставка. Да, това е морално, Ясен Петров го направи, дори вероятно прибърза. Ама човека така е възпитан. Възпитание. Защото и на мен ми се е случвало. Пред колеги журналисти, когато и президента на БФС и негови колеги излязат, какво е поведението им? Вие сте го виждали. Много се забавлявате понякога на такива клипове, как ръководители усмиват журналисти. Окей, разбирам. Сигурно сте прави в някакви отношения. Обаче поведението какво е? Надменно, арогантно, подигравателно, цикъл, някакви такива неща, докато ние си чупиме главите и гледаме по телевизори, си чупиме и телевизорите от това как играе националния отбор. Възпитание? Не го виждам. А ти си герой от САЩ 94. Ти трябва да си пример. Затова след малко. Човещина. Също, тази дума спада към останалите. Аз съм ги написал просто ей така спонтанно. Това ми изникна в съзнанието. И уважението към хората. Трябва да уважаваш тия хора, че те са тези, които подкрепят националния отбор. Подкрепят и теб. Това е по първа точка. Нататък. Втора точка е още по-проста. За обяснение и за асимилиране. Пример и вдъхновение. Като ти си бил четвърти в света, и виждаш, че след това колко футболисти се изредиха, колко поколения сменихме, колко пъти подмладиха националния отбор. И ти виждаш, че страданията са ние и същи, че отбор играе без самочувствие срещу Гибралтар. Ами тия момчета не е ли най-логично, че трябва да почерпят самочувствие и увереност от тебе? От тези, които са били там сред върховете, били са германците и кой ли още не през 90-те, които са носили гордост, радост, чест на нацията и на хората, които живеят и са българи по целия свят, не само които живеят в България. Не трябва ли ти евентуално
Чували ли сте Борислав Михайлов да влезе в съблекалнята, или Данчо Лечков, или Костадинов, с оня фамозен гол на Пария Прес, да влезе на съблекалнята, примерно като падаме от Грузия, да влезе в съблекалнята и да каже: пичове, няма сега да ви критикувам, вие знаете, че сте зле, ама пичове, айде, нещо, някой да надъха. Колко пъти сте чували такива истории в световен мащаб да се случват? В клубни и национални отбори, случват се. Влиза някоя легенда, водят ги дори с национален отбор, може да са на по 80 години, мъкнат ги с национален отбор, с клубен, на гостувания, да дават на футболистите увереност, вдъхновение, защото едно е да четеш за историята, друго да имаш фигури от историята пред себе си и те да ти дават нещо, с което ти да си кажеш: аз искам да съм като тях. Не е ли така? За мен е така. Е, няма го това. Не съм го видял. Някой да излезе да каже: ние сега ще ги съберем тия момчета на един лагер, няма да тренират, ма 3 дена, ще седнем с тях, ще съберем отбора 94-та и ще говорим с тях. 3 дена, е така, по 2 часа на ден. Да им кажем: ние тогава, въпреки че имахме противоборства, че имахме връжди лични, отборни и така нататък, Левски, ЦСКА, какво ли още не, ама намерихме общи сили, е така, заедно се хванахме, поне за известно време да направим едно чудо. Да обяснят на тия момчета сега как това се случва, защото те като мене и като много от вас просто четат, гледат ни клипове и до там не знаят как е станало наистина. Не вярвам, че някой им го е казал. Ей, това искам да видя. Примера и вдъхновението. Тия хора от герой през 94-та сега за мнозина са измет. Казвам го директно. Много хора ги считат точно за това в момента. И това е жалко. Аз не се радвам на това нещо. Аз не съм от тия, дето злорадствате и така за идеята. Това е безумие, това е ужасяващо. Трета точка. Видеото става много дълго. И тук ще съм супер обран. Стратегия, цифри и тактика. Кога сте чули някой, дори Борислав Михайлов, на пресконференция, на интервю, при смяна на треньори или когато иде, да се начертае една дългосрочна стратегия, ма не да се даде на медиите, на журналистите, а да се публикува за хората. И така дори хората да търсят някаква отчетност, да кажат: абе, да, това го свършихте по тази точка, по тая не и така нататък. Да има някаква взаимовръзка, някакво взаимодействие, айде, по-добре звучи. Някой да покаже някакви цифри, анализи. Живеем в ерата на футболната статистика, дори като представяне на терена. Аз затова и сега вече не обичам толкова съвременен футбол, защото той е базиран най-много на статистика, не толкова на класа и елегантност. Ама някой да изведе цифри и каже: бе, ние бягаме толкова, правиме това, тук изоставаме, това трябва да подобрим. Да се говори за тактика. Ама за тактика не е, ясно е, президента на БФС не е човека, който трябва да говори за тактика. А той трябва да каже каква е стратегията на игра с националния отбор за дълго време. Какво се търси от всеки следващ селекционер? Има ли последователност в избора? Търсиме треньори, които играят и налагат офанзивен стил, или такива, които по-балансиран играят дефанзивен стил? Някой за това някъде сте чули да ви говори? Не. А това някаква ерес ли е? Богохулство ли е да се говори за подобно нещо? Правят го по целия свят. И селекционери, и треньори в клубни отбори, президенти дори на футболни съюзи и асоциации. Правят го. България не се прави. Това искам да видя. Някой един път да ни каже какво се търси от всеки следващ селекционер на националния отбор. Ясно, че се търсят по-добрите резултати. Ма ние вече не сме в 6-та глуха, ние сме в 9-та глуха и ние като фенове не сме маймуни и ние искаме да знаем какво се прави. Достатъчно много има материал за четене и в интернет пространство. Искаме да знаем какво се прави последователно, дори и чисто игрово. Това е важно и това може да даде някаква сламка, за която феновете се хванат и да кажат: окей, ние знаем, че трябва да чакаме това от отбора, гледаме го на мачовете и тогава, ако не стане, вече критикуваме. Ма иначе знаем евентуално какво се действа. Еми да, бе, ама ние не знаем. Четвърта точка. Забравих да си ограда. Какво знаят футболистите? Доста абстрактен въпрос. Ще поясня бързо. В общественото пространство, в социални мрежи и форуми, ако ще съществуват такива, се говори за черно тото, редени мачове, всякакви такива спекулации, Дан Тан, не знам си кой още там на вечери с Борислав Михайлов. И това са неща, които ние ги знаем без да сме много навътре в материята. Само от публикации, статии тук-таме и постове, да кажем, в социалните мрежи. Вие замислили ли сте каква би била мотивацията на футболистите, ако тия всичките неща са верни? Тъй като бъдете сигурни, футболистите, като хора от системата на български футбол и райки за националния отбор, все знаят повече от нас. Има си клюки, информатори, той е приятел Сония с някой от щаба, от медицинския щаб, от лекарите, от домакина. Нещата там няма как да останат скрити покрити, ако нещо не е редно. И ако нещо се случва не както трябва. И ако наистина е така, то тогава изобщо важи ли тая критика, че футболистите нямат мотивация, че те трябва да играят за родината си? Ти ако знаеш, че нещо не е по твой контрол и ти
си задължен да правиш нещо, ако изобщо говорим по темата черно злато, защото не искам и да се избягва напълно. За мен тя е гадна, омерзителна, ама не трябва да се избягва. И, или ако изобщо гледаш то целият хаос в БФС в крайна сметка, през последните години, ай дори си го напиша. Не е ли хаос в БФС? Боби Михайлов, колко време го нямаше в оставка? Върна се. Ми, странно е за всички. За футболистите със сигурност също е странно. И когато виждат всички тия неща, целият хаос, как хората реагират в общественото пространство, и ти като футболист, според мен, също няма как да си максимално концентриран и да играеш за този отбор и да показваш какво можеш. Така че нека имаме и тази гледна точка. Не само да ги плюем футболистите, казваме давайте следващите поколения. Те не останаха. Ние накрая трябва да играем с 15 годишните след 3 години по тая логика. Явно, че не само те са виновни. Казах ви по-рано, всеки има вината си, но не само играчите. Не го забравяйте. Нека не осъждаме само тях. Но пък и в същото време, какво ни казаха в последните дни? Венци Стефанов каза, че Ясен Петров са го предали няколко човека. Гонзо каза, бе, те футболистите няма повече да правят така. БФС обаче осъди футболистите и Бербатов там от някъде каза, бе, те футболистите не са виновни. Ето накрая остана ли страна, която да е виновна? Накрая, според тия хора, дето имат най-много власт, ние сме най-виновни, май феновете, дето всеки път с надеждицата там пред телевизора и чакаме победата. Пък дори си чакаме да биеме Гибралтар, поне аз чаках. Не съм от тия, които са зворасвали и са искали да не биеме, макар че такова не беше усещането. Толкова дълго стана видеото, че не ми остана място за запис на устройството, признавам. Затова съм максимално бърз с 5-та и 6-та точка. От 4-та и директно преминаваме на 5-та. Срещу Грузия се видяха супер елементарни тактически грешки в заставане и позициониране в формацията, която се изисква от треньора. В защита. Преход. Нямаше такъв от атака защита. Не ми се говори за умора. Знам, че е края на сезона, всички са изтощени, ама айде, колко мача са изиграли пък всички тия футболисти? Не са играли всяка седмица в Европа. Ми не са. Така че оставаме умората на страна. И тогава стъпваме. Ако приеме, че в този матч, нали, оставим настрани там идеята с черното тото, тъй като аз го правя, все пак не искам да влизам в тая кал и да мисля, че всичко е точно така, не искам да го приема. Ако приемем, че това, което видяхме от социалния отбор е безумно като поведение, то стъпваме до обучение и основи на играта, които все пак ти се преподават най-вече в България. Поне за момента за тези момчета, повечето са обучени на ниво академия, школа, като деца и тинейджери в България. Значи им липсват някакви основи на играта, въпреки че пък голяма част от тях дори вече имат някакъв опит в чужбина и там би трябвало, дори в Италия. Чочев, братята Христови имат опит в Италия, хора, които би трябвало там да са научени на тактика и на позициониране, без значение в каква формация са, да знаят как да застават най-малко. Ние това не видяхме. Значи и там вероятно изоставаме. Аз се опитвам да намирам обяснения. И за финал 6-та точка. Мислех да не я пиша. Много хора ще кажат, че това е богохулство, но все пак я написах. Кажете ми и в коментарите, пречи ли ни помага спомената за САЩ 9-4? Грандиозен успех. На Запад също, във всички големи държави си спомнят големите успехи в футбола. Но те имат много такива. Отбелязват годишни. На 10-та годишнина от 94-та и от паметния гол на Костадинов, така нататък, там с една година по-рано, на Парк де Пренс. Беше много готино, носталгично. Аз тогава бях тинейджър, много приятно да четеш. 20-та годишнина, 15-та, 20-та годишнина, още така. 25 години. Скоро ще станат 30. Вече не е готино. Това ни затормозява. Ние всеки път, като дойде ноември месец, 17 ноември или дойде лятото, започваме да вадиме историята. Днеска бихме Германия, днеска бихме супер. Обаче завършвам с това, че мъдрите хора са казали две важни неща. За да продължаваш напред и да градиш нещо, трябва да познаваш историята си. Така е. Но и в същото време не можеш да прогресираш повече от минало, от предците си, ако прекалено често се обръщаш назад в миналото и гледаш само на там. Съществува и тази гледна точка. И трябва всички заедно да го разберем. Дали ще има оставки или не, не ме интересува. Искам най-сетне да има нещо положително, за което да се хвана. Казах ви аз какво мисля, кажете ми вие в коментарите. Аз се уморих да говоря по тази тема. Ако ви е харесало видеото, знаете как да го оцените. Ако станете наши абонати, сме супер радостни, ако до сега не сте такива благодарности, както винаги на всички, които до момента ни подкрепят. Това е едно видео, което направих от сърцето си. От душата си афектиран съм, ядосан съм. Ако ви е харесало и сте го изгледали цялото, изключително много благодаря. Дано не съм ви натоварил. Както винаги, споделете ни вашите коментари. Знаете къде да го направите, дори да са по-дълги. С радост ще ги изчета. Кажете ми, вие чувствате ли се обидени? Какво мислите за всичко? Това не е някаква нападка срещу БФС или срещу футболисти, срещу треньори. Това просто е мнението на един човек, който иска националния отбор по футбол да върви. И просто не се чувства никак добре след такива срамни страници в историята. Те в последните години станаха прекалено много. Стига толкова по тази тема. Чао и до следващия път на Board the Game.